Запознайте се с нашите котки. Ето, това е Белишко, това е Оченце, това е Бобчо. Ето ги, тук са маничетата. Джинджер 1, Джинджер 2, Шаренка и Черничко. Ето ги тези отново. Оченце скочи на пода. Ето го Черньо, той е най-голям. Ето е Зуза. Това са нашите хубавци. Ако ви харесват, пишете коментари. Благодаря. До скоро отново с нашите котки.